Постоянно усещате дразнене в очите или напрежение, като че ли имате прашинка в окото. Очите ви сълзят, виждате размазано, но след като премигнете, зрението ви се оправя. Сухите очи не са просто неудобство. Те могат сериозно да повлияят на качеството ни на живот. В това видео ще ви обясня какви са видовете сухо око, какви са най-честите причини и кои са ефективните методи за лечение. Какво е сухото око и как работят сълзите. За да разберем проблема, трябва всъщност да разберем какво правят сълзите. Сълзите всъщност не са съставени просто от вода. Те имат комплексна трипластова структура. Най-горният слой е масленият слой, който се произвежда от майбомиевите жлези вътре в клепачите и предотвратява изпаряването на сълзите. По средата се намира водният слой. Той идва от слъзните жлези и осигурява хидратацията на очната повърхност. Най-вътрешният слой е муцинният слой, който помага сълзите да се задържат върху очната повърхност на роговицата и конюнктивата. И когато всъщност някой от тези слоеве не работи добре, се развива синдрома на сухото око. Видове сухо око. Според това кой слой на сълзите е засегнат, различаваме и различни видове сухи очи. Евапоративният тип е най-честият. При него очите произвеждат достатъчно сълзи, но те просто се изпаряват прекалено бързо, защото масленият слой не е достатъчно добър. Това обикновено се случва поради нарушена функция на майбомиевите жлези. Най-честите причини за появата на този тип сухо око са работата пред екрани, климатизираните помещения, гримът по клепачите и майбомитът, който е възпаление на майбомиевите жлези. Вторият тип сухо око е хипосекреторният тип. При него се наблюдава намалено производство на сълзи. Слъзните жлези не произвеждат достатъчно течност. Причини за появата на този тип сухо око са напредването на възрастта, някои автоимунни заболявания, като например синдромът на Сьогрен, хормонални промени или нежелани реакции от някои лекарства. Съществува и смесен тип сухо око, който е комбинация от предишните два, които споменах. Той е често срещан при възрастни пациенти и такива с хронични възпаления. Как диагностицираме? Диагностиката на сухото око не е универсална за всеки. При всеки пациент подхождаме индивидуално, защото, както споменах, може да е засегнат различен слой. Масният, водният или и двата. От това зависи и терапията. Ако искате по-подробно описание на различните диагностични методи, напишете ми в коментарите. Лечение на сухото око. Първата стъпка за лечение на сухото око са изкуствените сълзи. Важното е те да са без консерванти, защото ако използваме капки с консерванти, с времето тези консерванти се наслойват на очната повърхност и всъщност засилват усещането за сухота в очите. Има капки, които съдържат хиалуронова киселина за хидратация. Има и такива с липиди, които са подходящи за евапоративния тип сухо око, а има също и комбинация от хиалурон и липиди. Хигиената на клепачите е нещо, което е много важно при сухота в очите, която е свързана с дисфункция на майбомиевите жлези. При нея използваме топли компреси с специални маски, които може да се топлят в микровълнова печка или на водна баня, или просто взимаме чиста кърпа, затопляме я под гореща вода и я слагаме върху очите си. Важно е топлината да действа за 10 минути, за да може мазнината, която се намира в майбомиевите жлези, да се втечни. Втората стъпка е масажа на клепачите. След като сме втечнили секрета в майбомиевите жлези, сега е време да го изкараме на повърхността на очите. Затова и масажираме клепачите. Като горния клепач го масажираме отгоре надолу, а долния отдолу нагоре. И натискаме леко точно ръба на клепача. В определени случаи е хубаво да се използват специални кърпички за почистване, които съдържат, например, масло от чайно дърво. Приема на омега-3 масни киселини подобрява качеството на масния слой. Можем да ги ползваме под формата на хранителна добавка или като част от разнообразното хранене, като се храним с риба. Ако подобрите и някои от навиците си, може значително да намалите усещането за сухота в очите. При работа с екрани е много важно да се правят редовни почивки, минимум 1-2 минути на всеки час. Влажността в помещението да е задължително над 40% и пийте литър и половина до 2 литра вода дневно. Важното е
тялото да е хидратирано отвътре, за да може да произвежда и достатъчно хидратация за окото. Някои пациенти имат тежки случаи на сухота в очите и при тях можем да използваме специални лечения, като например противовъзпалителни капки с циклоспорин или кортикостероиди, плазмени капки или запушалки за слъзните точки. Сухите очи не са просто временен дискомфорт. Ако не се лекуват правилно, те могат да доведат до хронично възпаление на повърхността на окото и в тежки случаи даже до увреждане на роговицата. Добрата новина е, че тези тежки случаи са всъщност много редки и с правилна диагностика и индивидуален подход симптомите могат да бъдат овладяни. А вие страдате ли от сухи очи? И какво ви помага най-много? Капки, топли компреси или хранителни добавки? Напишете ми в коментарите. Натиснете камбанката, за да не изпускате повече здравни съвети и до скоро!